Две страхотни, страхотни наистина, пресни обикновени манатарки болетки бурис, но ето вижте между тях и друга гъба, по-скоро бисерна от мухоморковите. И тук е място да развенчаем мита. Как штрапа. Къде си е, симпатяга? Къде отиеш? Ще изненадаме. Вижте звука само. Приближи да се чува. Страхотен болетус е дулис. Не мога да го извада целия. Вижте го да се щупи. Страхотна гъбка. След тези масловки намерих още една много голяма масловка, вижте я. Много хубава голяма масловка. Обаче така като я попипах и се оказа, че не е точно масловка. Страхотен болетус се дулис. Какво е това? Манатарка. Манатарка. Обикновена манатарка. Интересна диворастяща гъба в Иголисните гори. Сега през есента бисерна гъба. Доброто, приятели, ето тук Галя намира едни сърнелки. Сърнелки, не бързай, сърнелката е токсична гъба, така че не бързай. Те са малко малки. Трябва да ги извадиш цялата. Видим сега сърнелка ли е или сърнела? Цялата трябва да извадиш, носчето използвай. Ето щупи я тая. Добре, нищо, дай другите белези, още има една, ще извадиш и нея. Еми сега дали има двойно пръстенче? Двойно е. По-скоро, да. Има и другото важно попънчето, какво е? Чакайте, че някаква котка ми мерише. Еми, тук да има тези набраздявания. Да, люспи, точно така. Така че това сме сигурни, че е макролепиота просера, т.е. обикновената сърнела, не сърнелка, въпреки малки размер на шапка. Айде да другата, вземи носчето и другата. Чакай. И напри по-обстойно определене. Ето, вариме си носчето. Има един приятел, котка. Ето я, в близост до нея, много вероятно да е същата, но да провериме. Хубаво забиваш по-надълбоко в... Точно така. И трябва да и точно така. Ето, изваждаш цялата. Така е, това е друго нещо, което нашия приятел Владо обясни във видеото, което излиза в горния десен ъгъл на екрана в момента. Какво, миличко, да обясниш? Че трябва да преминава плавно, без да има ръб. Да, от луковицата преминава плавно в пънчето и ето още веднъж тези белези по кафяви по пънчето. И тук пръстен още не се е отделил от шапката, затова не може да го видим, но сме категорични, че това е нормална сърнела. Така че продължаваме напред, се надяваме да намерим и от любимите ни манатарки. Кажи нещо на приятелите ни от Янатарко тим. Еми, ходете в гората, берете гъби и се забавлявайте. Такива прекрасни диворастящи пресни гъби. Много добра и отлива гъба макролепиота просера. Обикновена сърнела. Приятели, срещаме интересен вид в Иголисната гора. Признавам си, може би това е бисерна гъба всъщност. Точно така. Това е познатата ни бисерна гъба. Страхоти, млади, плодни тела. Повечето пъти ги намирахме в широколисни гори пролета и лятото, но ето сега есента. Страхотни три пресни бисерни гъби. Някои ги събират и консумират, ние ви ги снимаме само защото са красиви, от семейство мухоморки. Видите, имат долу яйце, имат пръстен, така че интересна диворастяща гъба в Иголисните гори. Сега през есента бисерна гъба. Приятели, тук до реката още една интересна находка, вижте. Страхотна, само че тук толкова я е завладял червена брезовка. Ето виждате по-тъмните петънца по пънчето ни дават основание да кажем, че но всъщност обаче пък от друга страна си е направо белостъблена, така че в описанието ще
видим точно коя гъба е, но много красива е съна гъба с тези багери. Тук оставихме на едно влажно камъче, така че гората е пълна с диворастящи есени гъби, така че се надявам да ви покажем и някои от любимите ни манатарки. Продължаваме разходката. Приятели, ето че стигнахме до любимата ни обикновена манатарка. Болето се доли с малко, се е хапвали животинките, но и те ги обичат. Виждате хеменофората от тръбичките, се вижда добре. Но въпреки това е една обикновена манатарка в днешната разходка. Надяваме се да не е единствената. Вижте го как щрапа. Къде си е, симпатяга? Къде отиеш? Ще те изненадаме. И ти се сгуши. Добре, добре. Няма да ви притеснявам. Едно. И приятели, след тези масловки намерих още една много голяма масловка. Вижте я. Много хубава голяма масловка. Обаче така като я поопипах и се оказа, че не е точно масловка. Страхотен, е болето се дулис. Какво манатарка. Е това? Манатарка. Обикновена манатарка. Болето се дулис. Кажи я на латински, няма да те заболи. Болето се дулис. А, така. Добре. Поемаш кошчиката, я да покажем. Е, тази е първата. Първата. Рижики, масловки и все пак една манатарка. Чакай, почистим, че почисти я, почисти я, да. Ще ви вкара пръс. Така че, приятели, ето тук още страхотни масловки. Галя си ги хареса и ги събира. Ето ги тук покрай ръката са, колкото искате. Имаш и една страхотна малка брезовка. Но вече не забравихме къде е. Така че продължаваме разходката тук покрай гората в този свеж есенен ден, да се опитаме да изпревариме очаквания дъжд. Приятели, и аз да открия нещо. Това тук да покажем какво намираме тук. Какво намираме тук. Вижте звука само, приближи се чува. Страхотен! Болето се дулис. Не мога да го извада целия. Вижте го, да се щупи. Страхотна гъбка. Пресна, чудесна, есена гъба, няма черви. Обаче, елате, още нещо да ви покажа. Малко по-нагоре, неговото малко братче, още по-прясна. Болето се дулис. Така че, гората ни дари с любимите ни манатарки. Продължаваме разходката. Надяваме се да има още гъбки. Чао! Приятели, вижте каква красота. Тук по сипечето няколко прекрасни червени мухоморки. Аманита мускария. Ето тази с много красив пръстен отдолу. Оставяме си тук да спородават. Страхотни гъбки. Ето ги в общ план всичките тук посипея. Десетина гъбки, страхотни. Приятели, още една интересна находка. Ето тук е по-близо гъбките. Мани на мене се не вижда много пъти. Надяваме се, че някой от виолетките, дали е лепистано, дали сордида. Ще видим след това, но по цвета на пънчето, ето ги тези лилавия мица, който се вижда. Вярвам, че са лепистанода. Тук ще някакви плодни тела. Ще ги извадим на целите, защото имаме един проект, за който ни трябва да бъдат цели гъбки, да не ги режеме, т.е. да ги изкубеме. Ето вижте тези характерни лилави петинца, така че считам, че тук в тази широколисна обстановка намерихме няколко прекрасни леписта нуда, може ги снимаш от близичко и да продължим на там обикновена виолетка. Приятели, на едно кодово място сме, табелата
И вижте какво ни чака тук. Две страхотни, страхотни наистина, пресни обикновени манатарки, болети и гибис, но ето вижте между тях и друга гъба, по-скоро бисерна от мухоморковите. И тук е място да развенчаем мита, че след като са близо, могат да прихванат от токсичността на тази мухоморкова гъба. В случая тя е бисерна и не е токсична, даже е ядлива, но да, дори да беше червена мухоморка, няма никакъв проблем, няма страшно, няма риск тези прекрасни две обикновени манатарки по някакъв начин да просмучат или да заимстват токсичността на мухоморката. Така че спокойно, приятели, събирайте гъби, когато са близко до други отровни, не се притеснявайте. Може да видите едно от нашите видеа, което излиза в горния десен ъгъл на екрана сега, което имаше такова съзителство между червена мухоморка и Boletus edulis. Така че страхотни две гъбки. Очаквахме, че природата ще ни възнагради, и тя наистина го направи с тези невероятни две Boletus edulis. Продължаваме и се надяваме още едно ключово място имаме да преминеме, така че и там да има още някоя гъбка. Сега ви оставям още малко да се насладите на тези прекрасници. Приятели, ето още една обичайна заподозряна червеностъблена манатарка, но вижте, тя вече на нищо не прилича. Изядена, виждате и хеменофора. Но все пак красиви багри, жълтото месо, червения хеменофор. Несъмнено това е червеностъблена манатарка, която много честно ви показвали. Просто исках да покажа тези страхотни багри, които са останали от тази вече по-устаряла манатарка. Приятели, ето че не успяхме да избягаме от дъжда, настигнани, но пък ние обичаме дъжда, защото след него има такива прекрасни гъби като тия. Вижте какви чудесни манатарки набрахме днес тук край реката. Така че, приятели, излизайте в гората, независимо дали вали дъжд или не, събирайте страхотни дивовъстящи гъби. Разбира се, абонирайте се за нашия канал. Следете ни, споделите, коментирайте, критикувайте, харесвайте. И се забавлявайте в гората заедно с нас. Ето, оставам ви за малко с тези прекрасни есени гъби, сърнели, масловки, рижики и, разбира се, две страхотни най-отгоре обикновени манатарки Boletus edulis. Чао от мен, до скоро!